Този клип е преведен от Българска асоциация за работа с дъха и цели да сподели ценна информация за хипервентилацията, от която много хора се плашат. Българска асоциация за работа с дъха. Хипервентилацията буквално означава предишване. За да се случи това, човек трябва да диша много по-бързо и по-дълбоко от нормалното темпо на дишане. Обикновено респираторният показател е по-висок от 20 дъха на минута. Подобна хипервентилация е много стряскаща, защото усещането на човек е, че не може да се поеме достатъчно въздух. Заради бързото и дълбоко дишане ние вдишваме голямо количество кислород и в същото време нивата на въглеродния диоксид в кръвта рязко спадат. Промяната на химичния баланс в кръвта причинява различни симптоми, които са строго индивидуални, но най-често срещаните са замаяност, усещане за повдигане, болки в гърдите или сърцето, изтръпване около устата, носа и крайниците. Ако изпаднете в паника, докато изживявате хипервентилация, симптомите могат да се задълбочат. Това се случва, ако вие несъзнателно дишате по модела на хипервентилацията, а именно бързо и дълбоко. Хипервентилацията се задейства автоматично при различни атаки, най-често при стрес или напрежение, може да се прояви вследствие от външни стимули, като летене с самолет, физическа дейност, паника, физически травми или отравяне. Понякога може да се превърне в хроничен синдром. Това се случва при постоянно напрежение заради твърде много психически стрес, работа или недоспиване. За да преодолеем несъзнателната хипервентилация е важно да вдишваме и издишваме бавно, започвайки с дълбоко издишване, последвано от дълбоко и бавно вдишване. Дишането в хартиена торбичка помага, но временно. Дългосрочното решение е обучение в дихателни техники с цел по-голяма съзнателност и контрол над най-важната система за нашето тяло, която поддържа всички останали, именно дихателната. В действителност хипервентилацията не е опасна, няма нужда от хапчета или лекари. Тя е напълно естествен механизъм, заложен в нашето тяло, за да се справяме с критични ситуации, който можем да регулираме съзнателно. Все пак 60% от масата на човешкото тяло е изградена от кислород. Още полезна информация може да намерите на сайта ни. За да получавате редовно клипове и интересни публикации на тази тема, харесайте страницата ни във Facebook. А ако искате да попрактикувате дихателни техники, заповядайте на събитията ни.